Кажи, че ще я буташ. Що че пречат? Тай ми молива и там ми молива. Нагласи я както ще седи. Той прави. Те ли ще? Чакай. Чакай малко, стига бърза, бе. И я подпирай. Да я подпирам. Да. Чакай малко, там стои. Не, що ще натисна. Я отвори малко. Нищо не отварям, що не виждаш ли? Да, тук е тъмно като дупи. От дупи не съм се навирал, що му казваш? Той, защото знае колко е тъмно в неговото дупи и застои. По принцип, Аре, готов ли си? готов ли си ка? То да е, те готов ли си? Аре, имаш два кръстака за бижа. Държаш ли плочката? Да. И ти иде да ме буташ. Не те бутам. Просто драскам по плочката и има възможност да я бутна. Обаче ти си ги пуснал много надолу, човек. Кои? Горните магнити. И горите магнити под дървото са, бе. Ами, не са. Милиметър си трябва. То сръб, дето е там, дето се чупи ръба. Готово е. Бутаме. Чакай да изкарам, ти ще отлепиш останалите. Бути. Клипче ли му правиш? Ко правиш, бе, психопат? Клип ли ти прави? Ма ти ще трябва